Много хора се срещат с тревожността по един много странен начин. Не в момент, в който са под голям стрес, не в момент, в който се случва нещо страшно, а точно обратното. В момент, когато всичко изглежда, че е наред, когато няма реална причина да изпитват тази тревожност. И това означава само едно, че твърде дълго нервната ти система е била под напрежение. Твърде дълго е била под непрестанен стрес. И когато за малко се успокоиш, всичко натрупано избива под формата на тревожност. Ако и при теб е така, не виждаш реална причина, но изпитваш силна тревожност, остави ми коментар «Да» под това видео. Аз съм Екатерина Ангелова и желая на всички прекрасен ден.